И здравейте, приятели! Аз съм Слави БГ и днес ще направя анбоксинг на тези 4 стикита. Ако се чудите откъде са, те са от видеото, да и се пише ето тук. Добре, нека да започнем с това първото. Отворил съм ги предварително, защото да ми е по-лесно и не съм гледал кое е. И това е първото. Исках така и така да ми се падне. Здрасти. И нека да започнем с второто. Пак еднакви. Няма нищо. Ако искате да си менкаме, може да напишете в коментарите. И да. Сега отваряме третото. Някакво червено, може би, което е за някой отбор. Да. И сега остана последното, което като гледам майче е купа. О, да, купа е. О, да. И добре. Това са 4 стикита. Надявам се да ви е харесал клипа. И до скоро!